Централната избирателна комисия е в кореспонденция с Министерство на електронното управление, Българския институт по метрология и Българския институт по стандартизация. Още тази сутрин сме изискали информация какви действия ще бъдат предприети, за да се изпълни изискването на закона, както и указанията, посочени в мотивите на съдебното решение. Изискали сме и очакваме в спешен порядък предоставяне на методика за удостоверяване на съответствието по член 213, утвърдена от компетентните органи по надлежния законов ред. Така че във връзка с всички и медийни публикации, и коментари, се обръщаме и към вас. Нека спокойно всеки да си върши работата, за да може да се организират изборите. В момента Министерството на електронното управление коригира пропуск, който е установил вас, извършват процедурите, които на практика пряко или косвено вас е отменило, и смятам, че ще се справят в срок, така че да може в неделя да има и машини на балотажите. Всичко зависи от това, трите институции, кога ще извършат всички действия, за да имаме законосъобразна проведена процедура, което е условието и изискването на закона да има машинно гласуване.